нямам канал, но ако искате аз да имам канал, палец нагоре, пишете в коментарите как се казва моя канал. Ако ми харесва, ще направя канала с вашето име, с името, което сте измислили. Така, хората, които ме впечатлиха, са само 4. Ако го знаете, Пате Сантев, Анди Студио, Кака Сладка и Джордж. Тези хора ме впечатлиха да си направя канал. Така че палец нагоре, пишете в коментарите как се казва моя канал. И да искате аз да имам канал. Ако ми харесва, пак казвам, ще го направя и с вашето име, каквото вие сте казали в коментарите, ще направя такъв канал. Какво ще има в канала? В канала ще има доста смях, стрес, истории, страшни, чаленджи, криници, да ще реагираме на филми, на видеа, такива неща. Така че палец нагоре, пишете в коментарите как се казва моя канал и нали искате аз да имам мой канал. Така че палец нагоре, пишете в коментарите. Аре!